Здравей, YouTube, аз съм SharoBG и днес снимаме в моя Minecraft сервер. Той е на 1.8.3 и се казва SharoCraft. Нека да се разведем около него. Сега ще покажа спауна. Ето го, според мен е много красив, но не съм го правил аз, но ми хареса и ето го тук. И сега да покажа, че ако си тук, не могат да те бият, но ако слезеш отдолу, ще могат да те бият. Той е Faction PvP сервер, да. Сега да видим ларповете. Едното е Warp Anvil. Ето го. Тук идваш и си реперваш айтемите, после Warp Enchant. Тук идваш и може да си енчантваш айтемите. Ето го, на новата версия можеш с лапис лазули да си ги енчантваш. После Warp Event. Всяка събота и неделя от 8 часа ще се провежда евента. Ето го, какво съм подготвил. Тук ще са армори ще са енчантнати тези армори. Като отворим вратичките, ще може да си ги вземете. Чатът ми по скайп, естествено. Така. И сега да видим следващия Warp Jump. След евента, не след евента, по време на евента ще може да си направите нещо като състезанице. Който мине пръв джъмпа ще получи награда, както втория и третия играч, който го е минал. После да видим Warp правила. Той е много важен Warp. Първо, не псувайте. Второ, не молете за админ, модератор или ранкове. Третото е не спамете. И четвъртото е не рекламирате други сървъри. После Warp Shop. Ето го, той не е довършен. Сега съм го почнал и когато влезете, вече ще е довършен. После сме на Warp End, защото ние го пропуснахме. И ето го. Един от админите го построява. Така ще изглежда Warp-а. И да, тук може да идвате и да си убивате ендермани и да си печелите перли. Това беше ревюто на сървъра. Надявам се да ви е харесало видеоклипчето. И моля, влизайте в нашия сървър. И до скоро!